Здравейте, приятели! Вие сте с Утопия Дистопия. Това е подкаст за философия и политика. Аз съм Меги Попова, с мен е отново Димитър Бошков, за да си говорим за още едни избори. Така се получава, че с тебе се за някакви важни избори си говорим. Този път е за изборите в САЩ, събитието на седмицата. И ще дам инициативата сега на Димитър Бошков, който да влезе по-скоро в ролята на водещ. Да, скъпи приятели, днеска сме с сменени роли, така че аз днеска по-скоро ще съм водещия и ще поразпитам Меги Попова за някои от залозите в тези избори, които не мога да отрека, че на мен ми се струват леко хаотични и объркани, доколкото цялата, така да се каже, целият свят тръпне в очаквания какво ще се случи. Но моите колебания дали за воя и дали промените ще бъдат толкова резки, колкото едните се надяват, а другите се опасяват, нали, аз безспорно имам някои съмнения в това отношение. Разбира се, са и някои съмнения защо, така поне това би го поставил като въпрос, защо Тръмп беше подкрепен от голяма част от гласоподаватели, не характерни за републиканската партия. Да, първо, моята интерпретация за тези избори не толкова, че Тръмп спечели. Разбира се, голямата новина е, че Тръмп пак спечели. Той е за втори мандат президент, но по-скоро моята интерпретация е, че демократите загубиха. И нарочно казвам не Харис, а демократите, тъй като това се чува и от различни места. Тази характеристика на самата демократическа партия е, че тя не залага толкова на личността, ами е по-ориентирана към структурата, към институциите. Т.е. тя е по-институционална партия, залага на стабилните институции и би трябвало да няма кой знае какво значение, каква точно личност е кандидата за президент. Така че защо републиканската партия загуби? Първо, точно поради тази причина, според мен. Те, личността, на която залагат, не е особено ярка. Камала Харис имаше опит да се изтъкнат някакви такива интересни черти, но тя не е преминала през първоначалните избори в демократическата партия. Тя директно беше посочена, така че някакси тя не е имала това одобрение от хората. Така че това е едната причина. Те се отказват от това да играят по тази популистка игра, бихме го нарекли, на някаква такава звездна фигура. Другата причина е, и аз ще цитирам тук Бърни Сандърс, тъй като той излезе с изявление за изборите, защо демократическата партия загубиха. И ще си позволя да давам един цитат. Той каза така, Бърни Сандърс: не трябва да се изненадваме, че демократическата партия, която изостави работническата класа, ще разбере, че работническата класа я изостави. Това е... Аз няма да крия за мен. Това е мой любим съвременен американски политик Бърни Сандърс. Мога малко да разкажа за неговата история и как той два пъти беше саботиран именно от тая демократическа партия. Появява се някакъв човек с по-радикални леви послания от тяхна гледна точка. За нас в Европа това са по-скоро такива умерени социал-демократически послания. Много класически политик, много, бихме го нарекли, ретро политик от 60-те, 70-те години на минали век. Социал-демократ, той нарича себе си демократически социалист. Има разлика, но да, окей, нека е демократически социалист, като Бърни Сандърс, основните му послания са от типа трябва да имаме, не може, ние сме единствената развита държава в света, която няма публично здравеопазване. Да, това са едни от нещата, които и до ден днешен аз смятам за скандални в Америка, защото писал тяхното здравеопазване за богатите на високи нива, за останалите е по-зле, отколкото в много страни от третия свят. Ами, да, това е идеята там, че здравеопазването е бизнес, която е
доста странна от наша гледна точка. Има едни посредници, затова им са толкова скъпи всички здравни грижи, лекарства и така нататък. Сумите се увеличават точно заради тези посредници, които не вършат никаква работа. Да, връщайки се към Бърни Сандърс, значи той казва, че тъй като Демократическата партия е изоставила работническата класа, първо казва, той изостави белите, след това латино хората, след това чернокожите, след това еди какво си, еди какво си. Да, това, което Бърни Сандърс казва е, че тази партия и нейните кандидати отказват поради някаква причина толкова радикално да се ангажират с такива по-радикални леви послания, които всъщност са подкрепени, от, виждаме по анкети, от голяма част от американците. Добре, а всъщност ако тя е изоставила всички тези групи, то коя група не е изоставила? Ами Камала Харис, по моите наблюдения в тая кампания, искаше да запази един по-умерен тон, искаше някакси, нали, айде да не се разделяме, всички да средната класа. Разбира се, имаше че имаше такива призиви, особено с нейния вицепрезидент, който беше избрал, който беше по-близък до фигурата на Бърни Сандърс и беше много симпатичен, но тя, пак казвам, се страхуваше, според мен, да отиде в една по-голяма крайност. Ние виждаме, че е Тръмп. Той изобщо не се страхува да говори някакви радикални неща в своите послания. От сорта, нали, да изселим всички мигранти, да забраним абортите и някакви такива, такива неща, които са радикални. Но демократите казват, не, ние не трябва да сме радикални. Според мен това точно е грешката и това е причината, по която Камала Харис и демократическата партия. По принцип, партия. Американската политика от много десетилетия насам, говоря за времето преди Тръмп, разбира се, там нямаше особен радикализъм в нито една от посоките, нито в посока на някои твърде консервативни идеи, нито в посока на някакви дори леко леви идеи. Тоест, американската политика с много сменящи се президенти, било от демократическата, било от републиканската партия, сякаш беше оставанала в един така относително устойчив коловоз. Какво според теб се случи, че последните избори нагнетиха такова огромно напрежение? Аз си признавам, че слушайки репортажи от Америка и слушайки самите гласоподаватели, които интервюват по улицата, по урните, мен просто ми настръхна косата за общо пропастта, в която се оформила там. Там сякаш просто хората виждат диаметрално различни неща. Те не просто интерпретират различно света, да, те просто вече виждат различен свят. И според мен и от двете страни света изглежда твърде различен от реалния. Просто това нагнетява на политическата обстановка, нали, прави така, че сякаш хората там и политиците започнат да преследват някакви особени химери и несъществуващи неща и да създават несъществуващи проблеми, вместо да се опитат да си решат така по-наболелите неща и по-базовите неща, които имат за решаване. Това не е, според мен, само за тези избори. Това беше и при първите избори на Тръмп. Първият път, при който Тръмп беше избран за президент. Защото той, всъщност, и Тръмп самия е, както се казва, анти-естаблишмент фигура в самата републиканска партия. И доста хора от самата републиканска партия не го харесват, не го искат. И има такива призиви, дайте да се върнем към по-нормалното в републиканизма, в републиканската партия. Но Тръмп по определени причини мобилизира голяма част от класическия републикански електорат, свързан с тия по-богатите бизнесмените и така нататък. Това го прави, тъй като политиките му са класически републикански политики. Добре, тогава защо толкова масово хората работническата класа гласуват за нея? Заради посланията, заради популизма, нали, както бихме го нарекли. Той и това е класическо нещо. Ние като философи можем да
го обясним това и с още Хана Арен пише в своите книги за тоталитаризма, че поради тази, поради факта, че лявото там практически почти не съществува, или пък когато лявото отстъпва, и социалните връзки между хората се разпокъсват, се появява една празнина, която трябва да бъде запълнена. Откъде е запълнена тази празнина? От някакви популистки фигури, които започват да говорят някакви такива радикални послания, но не е... но тия послания, разликата е, че те са, нали, фейк. Те не са... те са анти... анти, всъщност, в сърцевината си популистка, защото са антиинтересите на тези хора. Те им обясняват, че проблемите им са примерно в това, че мигрантите ще дойдат да им сменят демографския профил на държавата, при положение, че самата Америка е мигрантска държава и подобни такива неща, които няма... Добре, обаче със сигурност, без да съм чел много подробно програмите им, няма ли все пак нещо в програмата на Тръмп, което да провокира някакъв интерес от определени среди, на средната и по-низките класи в Америка? Това, което класически се твърди за Тръмп, което е може би вярно, сега ние може да кажем дали вярно на база на първи мандат, неговия изолационизъм, той е много против изнасянето на производството извън САЩ. И той това, което прави, че иска... Да, това е добра. И се свърза с този полюс локално-глобално, за който се говори напоследък. Той иска да върне производството в САЩ, нали? Другото, което според мен все едно подпомага това да се хареса на популистки, да се хареса все едно на това, което Бърни Сандърс нарича работническа класа, е, че поради точно за този втория мандат, защото заради инфлацията, която беше при президентството на Байден, това е постковидната инфлация и не само, нали, то го има тая специфика, че когато републиканците са на власт, петрола спада, когато са при демократите, петрола се вдига и това има отношение към цените, инфлацията. Да, така, защото че... той е свързано и с до някъде и с, поне според някои анализатори, е свързано и с определени стратегии във външните им политики. Да. Това, за това ще говорим малко след малко. И точно защото беше факт, нали, тая огромна инфлация през президентството на Байден, Тръмп използваше точно този наратив, че ето при Байден каква висока инфлация имаше, сега като аз дойда на вас. Някакви конкретни мерки за справяне с нея или отново, нали, пожелателни? Според мен са пожелателни и изобщо... Политиките на Тръмп, това е много важно да се каже, те не се различават от класическите републикански политики. Той прави и реже данъците на богатите, т.е. това са десни мерки, така наречените tax cuts for the rich. Това са класически републикански политики. Да, в Америка много пъти сме ги виждали. Отстъпване от тези, от това, което беше постигнал Обама в здравеопазването, връщане на повече, нали, на повече бизнес в здравеопазването и така нататък. Така че и голямото наблягане, сега според мен е това наблягане на културните политики, на културните войни, го има и от двете страни. Да, аз лично, как да кажа, аз лично винаги, когато се преакцентира до такава степен на така наречените културни войни, изпитвам искрено подозрение, защото според мен това са, да кажа, един президент, който и да е той, дори президента на Америка, не може да промени културата. Не може. И тя е нещо, което съществува въпреки преди и след него. Така че воденето на тези културни войни ми се струва до голяма степен и от двете страни, поне моето усещане, че то е леко безмислен и то е всъщност начин да се
да не се говори за реалните проблеми, да. За ужасно здравеопазването, недостъпното образование и така нататък, и да се замени с проблеми, чието всъщност решение е невъзможно, защото културата си е култура, без значение какво казва американски президент, който и да е той. Сега, разбира се, има политики за насърчаване или за забавяне на определени, така да се каже, културни различия. Разбира се, някои от идеите на Тръмп в това отношение ги намирам за доста притеснителни, но в крайна сметка не вярвам, че това може директно да въздейства на всекидневния живот и култура на хората, както това така много с огромен апломб се се обявява. И колко пъти чух, че там бил за нормалните в кавички хора, че бил за връщане към нормалността и така нататък. Аз не мога да си представя как това става с декрети, заповеди и закони. Всъщност е добре да се каже, че нали, освен това, че и двете партии, двете групи водят културни войни. Това обикновено се казва, левите водят културни войни. А всъщност ние го виждаме и в България напоследък, че десните сякаш повече се вълнуват от тия културни политики, от джендерите и така нататък. Така че и Тръмп, и тръмпистите водят културните войни. Иначе за нормалността, всъщност една от големите опорки и политики в тази посока на републиканците е въвеждането на забраната на абортите. И това нещо, тази мярка е доста непопулярна сред американците. Правени са проучвания, в които се вижда, че малко над 50% от републиканците и някъде 70% от демократите са против забраната на абортите. Mm-hmm. Но въпреки това, те го въвеждат в някои щати. Да, в смисъл, това е, как да кажа? В смисъл, това е пример за ненормалност. Да, за ненормалност на политиците. Да, това в крайна сметка, как да кажа, 21 век да се случват такива забрани, как да кажа, бих казал, меко казано, подигравка с модерността и с стотиците години борба за най-разнообразни права, които хората имат. Но можем да обсъдим и вече, нали, защото се повдига въпроса какво следва за света, за Европа, за България. За България нищо конкретно не следва. Как се отрази тази победа на Тръмп? Много хора твърдат, че следва. За България конкретно, нали, той имаше една такъв въпрос, къде ви е папката за България? Те казах, нямаме такава папка за България. Имаме общо за Балканския полуостров, за Източна Европа. Но мен са ми много смешни всички хора, които, особено леви в България, които по някакъв начин се радват от победата на Тръмп. Може до някъде да, от някакво такова леко злорадство, човек да се порадва съвсем така несериозно на това нещо, но сега, сериозните неща, защо не бива да се радваме? Между другото, все пак обаче, нали, ти каза за този завой надясно, да. Но вече цитирания Бърни Сандърс някъде в едно интервю или някъде в една статия беше казал, че всъщност Байдън е направил немалко социални политики, така, които са останали извън прожектора на вниманието. Ако може за това да кажеш малко повече, тъй като... Да, Бърни Сандърс каза, че това е най-социалният президент, така се беше изразил, най-левия президент, който е имал в неговия живот. Което, нали, отстрани погледнато не сме видели нищо особено ляво. То това е въпроса, нали, че ако ние бяхме американци, бихме се радвали много повече демократите да спечелят, тъй като демократите осигуряват много по-добра среда в рамките на Америка. Но когато сме чужденци, особено източноевропейци или палестинци, тогава вече, или пък
там хора от Близки изток, от Украина, Русия, тогава не би трябвало да се радваме, че... Не, т.е. тогава по-можем да се радваме, ако демократите не спечелят. Тъй като, нали, те имат повече практики по интервенция в света. Да, изолационизмът на Тръмп е нещо характерно, но все пак кажи някакви неща, които... А да, кои Байдън е направил. Ами, да. Например, по време на и след ковида, нали, той даваше доста пари на хората. Това не бяха субсидии най-вече за... Смисъл, имаше най-вече за бизнеса, но имаше много и за хората. Една от най-важните политики, които Байдън ми се струва, че направи, е, че опрости голяма част от така наречените студентски заеми в САЩ, където са голям проблем, т.е. ценоти 20 там години, 15, изплащаш някакъв студентски заем, за да завършиш висше образование. Какво още имаше? Бъде, но все пак, пак казвам, това, което е казал Бърни Сандърс, че това бил най-левият до сега президент в неговия живот, и на мен наистина, пак казвам, като от много далечна перспектива на човек, не живеещ в Америка, ми се стои изключително странно. Ами да, защото там, както сме си говорили, няма същинско ляво. Да, и друго нещо, ако действително има такива някакви придобивки за хората, то тогава защо те пак предпочетоха Тръмп? Да, това е вече, това е добър въпрос. Защото аз съм убеден, че... Заради инфлацията най-вече, според мен, заради това, че независимо кой е на власт, тази социална ножица се разтваря, неравенствата се увеличават. Имаше статистика, че ръста на доходите не е спреварил инфлацията, въпреки това. И освен това, заради тези популистки послания, които отправя, вече аз не съм от тия хора, които биха казали, че ето, американците са сексисти, расисти или някакви такива неща, по-скоро. Да, то, нали, идеята ни в този разговор е да търсим, нали, горе-долу реалните причини това да се случи. Понеже пак казвам, американската политика на мен винаги ми изглеждала нещо едновременно много отдалечено, но и нещо, което пък твърде много ни засяга тук. И да се... Само още нещо, което Бърни Сандърс беше казал в своето изявление, а той беше... Защото в САЩ има, особено от тези млади хора, които се числят към така нареченото прогресивно крило в Демократическата партия, от част от което е Бърни Сандърс, и искаха много ясно Камала Харис да се разграничи от политиките на Байдън към Израел. Това да подпомага Израел. Тя не се разграничи. И тези хора, прогресивните, бяха доста ядосани от това. Защото те очакваха, че защото Бърни Сандърс много ясно осъжда това, което Израел върши. Много ясно взема не антиизраелска, ама анти това, което Натаняко прави. Позиция. Той е Бърни Сандърс, само да кажем, той е евреин. Да, происход. Да, да. Така че това е една от причините, да, че те се страхуват от това, което те наричат радикализъм. Но виждат, че с радикализма на Тръмп се печели. Така че това, което казва Сандърс, ми се струва, че е така. Въпреки, че Камала Харис имаше пак много социални послания в кампанията си. Сега съм чула други анализатори, които вече критикуват самата личност на Камала Харис, че тя е някакси много изкуствено създадена, че не трябва някаква примерно Бърни Сандърс, това, което се случи с него, е, че Демократическата партия и нейният естаблишмент много повече се страхува от такива хора като Бърни Сандърс, колкото Тръмп. Те правят всичко възможно. Всичко възможно направиха и 2016, и 2020.
20-та година да спрат Сандърс, да спрат Бърни Сандърс. Като видяха, че набира популярност, всички други се отказаха, всички се обединиха, зад Байден застанаха, защото това е много по-голяма заплаха. Нали, защо е по-голяма заплаха? Тъй като и големия проблем на политиката в САЩ е така наречените донори и така наречената огромната намеса на донорствата и спонсорите в политиката. И това пречи на републиканците, това пречи на демократите да прокарват такива социални леви политики. Да, това с донорите винаги е голям проблем в Америка, дотолкова доколкото то показва огромната власт, която така наречения бизнес, но и определени структури имат върху политиката, и това за тях е, за самите американци, нещо напълно естествено. Ние в Европа все още, нали, се възмущаваме понякога от подобни приплъзвания между политика и бизнес, докато там това е напълно откровено се прави. Но това е всъщност легализирана корупция. Може би по-скоро би трябвало да го наречем лобизъм. То така се нарича официално лобизъм. А тогава как би се отнесла към една от тезите, която е доста широко популярна, че голяма част от американския елит, бизнес, политически, всякакъв друг, е решил, че е време от по-радикална промяна на курси във външна политика и във вътрешна политика, поради което е подкрепил Тръмп. Не звучи леко конспиративно, разбира се, но... че настъпил... Всъщност това е моята теза, че с Тръмп няма да настъпи никаква радикална промяна в американската политика. Аха, виж, това е точно бащо, на което много хора се надяват. Сега, ние можем да обсъдим как това може да доведе до промяна на европейската политика. И сега много хора това го казаха, че аз също споделям това мнение, че сега това всъщност, колкото и от някаква гледна точка да ни се струва лошо, тъй като особено за хората, които подкрепят Украйна или подкрепят Палестина, или и двете, това би било пагубно, победата на Тръмп, тъй като той беше казал, че ще спре субсидиите за Украйна и ще даде зелена светлина на Нетаняху да прави каквото си иска. Защото републиканците се застават много по-плътно зад Израел. Така че това е от една страна драматично за хората, които се ангажират с тези каузи, а от друга това дава възможност за Европа да се откъсне от хегемонията на САЩ, включително отбранителната и военната. Да, ама това пък би означавало повече разходи, както пак много анализатори казаха, повече разходи за отбрана, по-сложна организация на всичко това, което пък значи, че ще трябва от някъде другаде това да се реже. Да, и нали... Което си признавам, че никак не ми звучи приятно. Да, защото, както няколко казват, Европа сме разгледани, ние сме свикнали да живеем, нали, не точно ние в България, но по-скоро Западна Европа, с висок стандарт на живот, с много социални помощи, което вече всъщност не е точно така. Това е някакъв спомен за 70-те години. Е, все пак има остатъци, поне в сравнение, да, с останалата част от света. От света, да. Това е някакъв шанс за Европа, както много хора споделят. Тоест ние да се опитаме да се откъснем. А сега ти каза, това ще е с някаква цена. Да, но заявките на Тръмп са, сега вече Европа трябва да си плаща. И сега вече, така или иначе, си мисля аз, че Тръмп може да накара Европа да си плаща повече за НАТО. И по-скоро моята позиция е защо изобщо трябва да минава това през НАТО. Не може ли Европа да изгради някаква собствена отбранителна система, която е отвъд НАТО? Ами това би струвало много повече, отколкото да си плаща за НАТО, поне според мен. Тоест... Да, но ето виждаме как най-мощната икономически държава всъщност има огромен бюджет за
това, което го наричат отбрана, всъщност е война. Да, и нали, да, това е техния огромен проблем, че те харчат около 800 милиарда на година. Да, да, и вече и повече. И за, това са само декларираните суми. В смисъл, да. Или няма нищо да се промени радикално за Европа и за отношенията между Европа и САЩ, или... Да, това, което той твърди, че бързо ще спре войната в Украина. Това какво всъщност може да значи? Че ще даде зелена светлина на Русия или пък, че до такава степен ще подпомогне Украина, че да... Не, това означава, че той ще се спре субсидиите за Украина. И това е всъщност една от популистските му тези в кампанията, че защо ние, американският народ, трябва да плащаме за чужда война и за чужди неща, като ние си имаме достатъчно проблеми в нашата държава. Нали, това не го е казал за Израел, сега защо трябва да подпомагаме Израел. Но да, разбира се, че в посока по-скоро спиране на помощта за Украина. А не засилване на помощта за Украина. Но дали това ще реши конфликта, още не е ясно. Тоест, как да кажа, има прекалено много очаквания или пък опасения, свързани с тъм, които ми се струва, че леко надскачат реалността. Тоест, нали, има сякаш някои хора се предоверяват, че Тръмп ще оправи нещата в света, но аз лично смятам, че нали, външната политика на която и да било държава, особено на Америка, нещо, което е по-устойчиво от смяната на един или на друг президент. Тоест, не смятам, че личността на Тръмп в случая има такова основно решаващо значение за това, което става във външен план. Но пренасочване на някакви интереси в различни точки на света. Сега, ще спре за Украина, но ще подсили Израел и така нататък. Дали няма това да ще се случи? Да се бори с Русия като най-голямото зло на този свят, а ще се бори с Китай, което е може би по-хитро. Така, ама пак казвам, това са очакванията, но дали ще се случи, аз изпитвам известни съмнения, именно заради инерционността на, по принцип, американската външна политика и това, че има някакви интереси, че те самите имат някакви интереси, които надали могат толкова бързо да бъдат пренастроени от една в друга посока. Е, много интересно е да се наблюдава как такива хора, нали, които се наричат евроатлантици, и те, разбира се, евроатлантици с превес на атлантизма, сега вече издигат точно тези тези, които разказах преди малко, че вече Европа трябва някакси да се откъсне малко от САЩ, да има по-самостоятелна политика, икономиката на Европа да се засили, да прави това, което и Америка прави във връзка с зелената сделка и зелените политики, т.е. да се откаже от такива политики. Заради идването на Тръмп, т.е. когато е Тръмп, нали, Америка е лоша, когато не е Тръмп, е много добра. И това също е смешно, според мен, независимо дали е Тръмп или не е Тръмп на власт, Европа със сигурност трябва да придобие субектност, така да се каже, повече. Тя със сигурност има още много неща да доизмисли. Да. А иначе, сега, това с Израел е много ясно видимо. Политиката на Тръмп и на... Тя е републиканска, тя не е на Тръмп специално. Към Израел и към Натаняхо, тъй като Натаняхо беше един от първите, които го поздрави ентусиазирано. Каза, това е голяма победа. Ето, сега ще цитирам: вашето историческо завръщане в Белия дом предлага ново начало за САЩ. Ново начало за САЩ и връщане към ангажимента на Великия съюз между Израел и САЩ. Това е голяма победа. Таняхо.
И да, това пак казвам именно защото тъмп му обещава зелена светлина. Да. Въпреки, че независимо от всички предупреждения на Байден и на Харис, Натаняху пак си действаше все едно има зелена светлина. Тоест не съм сигурен, да, че и там нещо толкова радикално ще се промени. Ами, по-бързо унищожаване на Газа, може би, самата скорост. Като че сега да не беше бързо. Да, но аз искам сега малко и нещо по-теоретично да обсъдим. Ага. Нещо, което по-философско. Тази книга, има една книга на Бруно Латур. Ага. Тя се казва Къде да се приземим, как да се ориентираме в политиката. Тази книга е почти изцяло екологична книга, книга за екологията. Но интересното на тази книга е, че тя е написана точно след избора на Тръмп за президент, първия път. И това е сякаш вдъхновило Бруно Латур, този френски философ, който почина 2022 година, преди две години вече. Това е дало някакво вдъхновение, нали, в, може би, по-скоро потрес, но именно вдъхновение, тъй като той там развива една утопия за Европа най-вече и за геополитическа преориентация изобщо в света. Сега няма да я разказвам нея, но ще кажа по-скоро за това, което казва за Европа той. И той е точно в посока на придобиване, че Европа трябва да се откъсне от така наречения американски чадър, за който Латур говори. Той там разказва, то е много така поетично написано в заключението на книгата. Каза Европа, ето сега тя отново влиза в историята. Направи два опита за самоубийство, казва Латур. Първи опит неуспешен, втори опит също неуспешен. Говори за двата опита, двете световни дни. Сега, след това, тя искаше да се скрие от историята, като се подслони под американския чадър. Но този чадър, казва Латур, атомен, както и морален, бе прибран. И това, нали, бе прибран, реферира към избора на Тръмп. И сега, нали, е новата възможност на Европа да се върне в историята, без да си въобразява, че ще господства над нея. И тая утопия на Латур е свързана с това, което той нарича деглобализация и ролята на Европа да деглобализира. Това е свързано... Ще глобализирала света, сега да го деглобализира. Сега Латур, да, той много е в посока, отива много на това, че ние трябва Европа да поеме някаква историческа вина, точно за тая глобализация, за колонизация, че трябва да предложи, че тя да бъде някакъв дом за всички, т.е. това е в посока на промигрантски политики, да се приемат мигрантите и така нататък. Бъдем, да не забравяме, че това е въпрос понякога и на чисто технически, економически, рационални решения, ни които аз казвам, въпреки доброто желание, има някакви капацитети, които това може да помогне да бъде осъществено. Иначе аз съм напълно съгласен с Латур, но... Латур е философ, това е философска книга, развива философски идеи. Така, но забравяме, че Латур е социолог с много точни и много добри емпирични изследвания, така че, нали, би трябвало да държим сметки за възможностите на някои неща да се случат. Да. Иначе като утопия... Но тази книга на Латур, тя е една от последните му книги, мисля. Тя изобщо не е социологическа. Тя е много поетична, бих казала. И е много интересна. Така че препоръчвам на всички да я четат. Които се интересуват от тези теми, които са склонни да чуват такива послания за такава солидарност по-скоро. Антиглобализъм. Това е антиглобалистка книга. И е книга, която тая утопия той нарича заземяване, приземяване. Затова се казва книгата Къде да се приземим. Защото той, нали, говорим напоследък много за това ново разделение в света на глобално и локално.
особено Андрей Райчев, говори за него. И Латур, това, което иска да направи, е едно да обърне този полюс на локално и глобално на 180 градуса, перпендикулярно. И поставя и разделя се едно, едната идеология, тая тръмпистката идеология нарича такива локални изолационистки нации, идеологии, които искат да продължават прогреса. Тоест, ето виждаме, много интересно се виждат между симбиозата, на симбиозата между Тръмп и Илон Мъск. Нали, уж Тръмп е такъв изолационист. И консерватив. И консерватор, уж. Нали? Но в същото време е някакъв техногуру, какъвто е Мъск, с всичките му там грандомански проекти за отиване в космоса. И това е, сякаш дори Латур е предвидил тая симбиоза между Тръмп и Мъск. И това е единия полюс, който той е лошия за Латур, така да се каже. Полюс на съчетанието между някакъв шовинизъм, изолационизъм и в същото време пак продължава на тая посока на модернизация, свързана с прогреса, този техно-прогресистски модел на Илон Мъск и той е изолационистски. Защото той каза, да, ние ще се развиваме, ние ще прогресираме локално и няма да се съобразяваме с никакви там зелени сделки, екополитики и така нататък и така нататък. Само, нали, да се отбележи, че Америка е най-големия замърсител в историята на света. Е най-големия замърсител исторически. И сега Тръмп, това е фокуса на книгата на Латур, че той се отказва от зелената сделка. И в същото, а пък Латур, утопията на Латур е точно обратното. Той иска да имаме проект за приземяване, но не локализиращо, т.е. без тези идеологии на разделението, на омразата към... Така, ама вече като се намеси зеленото и вече имаме голямо разделение. Ами да, но затова Латур иска развитите държави, така да се каже, да поемат по-голямата тежест от тези политики, а не развиващите се. Така е, но проблем е, че развитите държави нямат безкраен ресурс, нали? Те в момента имат достатъчно проблеми. Тоест, нали, пък казвам, от мен звучи малко утопично цялата тази работа. Да, за това го наричам утопия през цялото време. Да, аз имам известни подозрения. Като аз, по принцип, винаги съм имал подозрения към самия Латур. Нали, с това, че дава агентност на предметите, вече си признавам, че това е доста радикален жест. Друга тема. А и само също нещо да отбележим и да обсъдим, може би, за тези гласове вече, които се чуват за по-голяма субектност на Европа, по-голяма засилване на икономически, на военно в Европа, този разказ и тези призиви върват сякаш ръка за ръка с идеята за федерализация на Европа. И знам, че ти си против това нещо. Да. Доколкото все пак това е един твърде радикален проект, който не може да, така скажа, не може да устои пак на предизвикателствата, които локални идентичности в Европа имат. Тоест, такава федерализация, нали, означава едно общо управление на региони от Европа, нали, с твърде различни менталитетни, културни, битови особености. Тоест, аз все пак смятам, че това са важни неща, които следва да се имат предвид. Така че подобна федерализация на Европа би била прекалено трудна и не се знае доколко ползите от нея ще са по-големи от евентуалните щети. И по-скоро това, което посочваш, че може би трудно и почти невъзможно, защото САЩ е ясно, това е някаква такава държава, която възниква от мигранти и те нямат тая история, която да, е. Да, в Европа просто според мен това е невъзможно. И най-вече действително менталитетните особености са свързани с различни все пак местни интереси, нали, които ако
се опитаме да ги прелеем в един всеобщ интерес, нали, опасността от дезинтеграция, според мен, сякаш ще нарасне много повече. И то в момента, между другото, го виждаме с последните европейски избори с други знаци за това. Така че ако прекалено много се натисне педала на тази федерализация и опасността от точно обратния процес да се случи, според мен е неминуема. Тоест ще се стигне по-бързо разцепление. Ими, пък последните европейски избори точно това показаха. Тоест политиката на предишната Европейска комисия и резултата от последните европейски избори, според мен, много ясно показа точно това. Сега това е друга тема и обясненията защо се получава така са вече съвсем... Но все пак аз да попитам и нещо. Поне една добра новина от това, което се случи, имаме ли? За избора на Тръмп? Да. Ами, не, аз в смисъл трябва да се знае кой от каква позиция говори. Добре, не, шегувам се, но поне нещо, нали, което изглежда оптимистично в тази, може би не толкова оптимистична картинка. Ами, ако той си спази тая заявка за това, че той е изолационист и че трябва да се сгъне, така да се каже, САЩ в практиката си на това да бъде хегемон на света, тая активност в това отношение, това, разбира се, би била добра новина. Но пак ние си говорихме, че... Да, че има би... по-устойчивите това течения, да, които са все пак и отвъд самия Тръмп. В смисъл, да се жертват американците в името на света. Не, не, не. Това не си го представям. Но да, така да се каже, те по-скоро си го избират. Да се, как да кажа, по-скоро самите техни интереси да се разберат и настроят. Не всяка спрямо цялата тази ситуация. Ами, това се пак да не забравяме, че всички милиарди, които дават за военна помощ, те се връщат при тях под формата на уражейна продукция. Ами, всъщност, това е въпросът, кое е това тях? Защото това е целият проблем в САЩ, тъй като корпорациите и така наречения военно-индустриален военен комплекс, военен индустриален комплекс. Това са пак частни фирми. Така е, но все пак нали, те имат работници, и нали, плащат хората, неки данъци. Данъците на хората отиват за отбрана, която субсидира тези частни фирми. И така, все едно, самите хора субсидират всички тези войни и те самите са много бесни от това. Тоест, хората не искат да правят това. Но просто е много трудно да се промени цялата тая структура. Тъй като лобитата, пак се връщаме на тази, на този огромен проблем в САЩ, това го говорил. Смисно, аз се интересувам някъде от 2018 година от политиката на САЩ и слушам хора като Чомски и други, които не са чак толкова известни, но това е нещо, което той изтъква като най-голям проблем и Бърни Сандърс. Лобитата и парите в политиката. Да, там, пак казвам, там са повече от където и да било другаде по света. А Камала Харис мисля, че имаше 1 милиард. 1 милиард за кампания. И тя пак не спечели. Не, че Тръмп има по-малко. Той има малко по-малко, но така че парите са огромни и ти като си толкова зависим от тези пари, от тези корпорации, ти дори в самата си кампания, както Харис, не се осмеляваш да отправяш такива послания. Да, така че... Ами добре, можем да завършим с това. Благодарим ви и до нови се.